Ще ви покажа времето при нас какво е. Виждате. Виждате мокри плочки, мокри сакси, целите в кал. Калта мокра, виждате. Ето, къщичката е там малко е мокра. Дървото е пораснало. И там минава някаква кола, където после ще и нагина ударе. Това е колата на Мими, бе. Ето та. Има едно нещо под колата. Само че не мога да покажа. Тогава пък просто такова е времето при нас. Това беше от този клип. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, абонирайте за мен и чао!